Тук сме в кръла и започва купона, защото нямаме време за губене. А тук сме заедно в мол и нямаме време за губене, защото всички наши приятели ни чакат отвън, а ние нямаме време за губене. Защото 300 бона, докато не вкарам го. Започваме с всичко. 300 бона, докато не вкарам го. Ще се боя за гола ми, да спечеля 1 милион за да спечеля 1 милион. 300 бона. Една в троя и сме в нула. Сега ще почне купона. Тук сме в кола, нямаме време за губене, защото моя приятел иска да вкара гол. Но аз му разрешавам проблема и аз ще го вкарам да взема една купа за 1 милиарда бона. Това сме най-добрите футболисти на света. Всеки ме знае, че тренирам Ривски спортист. Ривски спортист.